Здравейте, приятели! Сега ще разгледаме метода Reduce в JavaScript, който се използва, който е метод на масивите. Това, което ще говорим сега, е естествено продължение на лекцията, която имахме, в която говорихме за най-различни методи. Последно разгледахме map и filter, и Reduce е естествената крачка след тях. Много прилича по използване, но с своите добавки и, разбира се, сложности. Всъщност Reduce е най-могъщото от всичките тези методи, е най-могъщия, защото на практика с Reduce може да симулирате или да възпроизведете действието на map, на filter и на всичките тези други функции, които ни учихме, на почти всички. Така че Reduce е изключително мощна, изключително мощен метод, и всъщност само че с опита човека разбира нови възможности, с които може да използва Reduce. Разбира се, ние ще видим някакъв основен кейс, в който ще го използваме, за да разберем как да го използваме, какъв е синтаксиса, какво е предназначението на този метод. Така че, нека да видим презентацията. Reduce е метод, разбира се, който се използва върху колекции, върху масиви в JavaScript, и основната му идея, въпреки че основната му идея е да вземе една колекция от елементи и да ги редуцира, оттам идва и думата reduce, защото иска да ги редуцира до един, сега ако кажа един елемент, това няма да е напълно вярно, по-скоро ще кажа до един тип, до една стойност, до нещо конкретно, до което искаме да го редуцираме. Така че в начало ще видим общия кейс, в който наистина ще вземем примерно масив от числа, както виждате тук на примера. Имаме масива 1, 2, 3, 4 с тези елементи и ние искаме да го редуцираме, така че да получим някакъв резултат. В случая искаме да получим една стойност, която да бъде сбора на всичките елементи. Това е много стандартен случай, но както ви казах, Reduce може да се използва в множество различни случаи. Ще видим накрая такива, ще дам пример за такива, но сега нека да го видим в основния случай. Нека да използваме Reduce, за да съберем всичките елементи в един масив и да намерим сбора им. И ще видите колко лесно това се случва с помощта на Reduce функцията. За целта си отварям Visual Studio Code и правя набързо един файл, в който да напишем нашото демо. Нека да създадем let numbers е равно на 1, 2, айде да са някакви по-разбъркани, 10, може би, айде 20, 10, 5, 30 и 8. Нещо такова. Да имаме различни възможности. Хайде да намерим първо сбора с помощта на Reduce. Окей, ако си спомняте map и filter, те работят по следния начин. Те работят като вие използвате метода map и filter съответно върху дадена колекция, върху даден масив, и подавате функция, която функция я подавате като параметър на map или на filter, която ще бъде изпълнена за всеки един от елементите, с която ще може да направите съответно филтрирането или мапването на елементи. Надявам се го знаете, защото трябва да го знаете това нещо. И Reduce също много прилича, но както казах, има малко условности и допълнения. Така че, нека си напишем първо функцията, която Reduce ще използва. А тази функция какво трябва да направим? Трябва да сумира елементите. Добре. Пиша стандартната function declaration, която ще кръстя sum numbers. Или само sum, няма значение. Която, забележете разликата, предишните функции в map и в filter, те приемаха по един елемент, който ние кръщавахме най-често с някаква буква хикс, например, или нещо от сорта. Тук обаче тази функция ще приема два. Има два параметъра, които ще бъдат първият акумулатор, ще го кръста ACC съкръщение от акумулатор. Акумулатор е общата стойност, която ние запазваме, която искаме да произведем, и отделно ще имаме текуща стойност, ще кръстя current, защото така го видях да е на презентацията, ще използвам. Аз по-ще ви кажа какво използвам за тези двете, за по-кратко, но за сега, за да се ориентират, имаме акумулатор и имаме current. След малко ще видим какво е такъв този акумулатор. И това, което трябва да направим, е всъщност, акумулатор е стойността, върху която следно начисляваме и събираме всичките, цялата стойност, която искаме да акумулираме. И затова се нарича акумулатор. Поради тази, и накрая трябва да върнем всъщност резултата, който искаме да остане в акумулатора за следващия път. Сега ще го напиша и ще го обясна пак. Искам да върна резултата от
досегашния акумулатор плюс текущата стойност. Досегашния акумулатор е досегашната натрупан сбор между елементите, които сме минали, и текущия елемент, който искаме да добавим към акумулатора. Сбора на тези двете ще бъде резултата от нашата sum numbers функция, която ще бъде изпълнена за всички от елементите. Представете си, че в първия момент акумулатора ще е 0 и current елемент ще е 20. Даже това ще го покажа на дебъгера. Резултатът от 0 плюс 20 ще бъде 20 и ще запомним 20. На следващото изпълнение на sum numbers, акумулатора ще е вече 20 и текущата число ще бъде 10. И ние ще съберем 20 плюс 10, отговорът ще е 30. Следователно, акумулатора на третото използване ще е 30 вече, плюс 5. След това ще бъде 35 плюс. И това ще го видим след малко. Окей, това е нашата функция. И нека сега кажем numbers.reduce. И трябва да подадем нашата функция, която ще извърши реално редуцирането. Обаче тук, за разлика от map и от filter, освен че тук имаме не една, а две, тук също имаме два аргумента, които трябва да подадем. Първият е функцията, която ще редуцира, редуциращата функция. Второто е стартовата стойност на акумулатора. Както ви казах, тя трябва да е 0 в нашия случай. Вие трябва да подадете стартовата стойност, която ще бъде при първото изпълнение, ще бъде равна на акумулатора. И накрая, това нещо ще ни произведе резултат, който ще бъде сумата от всичките числа. И ще кажа console.log sum. Добре, нека да видим първо резултата, може би. Окей, сумата е 73. Доверявам се, че това е равна 73. 30, 60, плюс още 13, 73. Точно така. 73 е резултат. Това е общата сума. Така че го решихме. Нека да видим как се изпълнява това нещо. Аз ще спра още на първи ред. Ще направим един с дебъгера. Ще спрем. Декларираме си масива. Може да видим тук. Имаме numbers, който е масив от съответно декларираните числа. На следващия ред декларираме функцията, която я пропускаме, защото ние само я декларираме. И веднага влизаме в reduce. Сега ще натисна F11, което е step into, за да влезем вътре в изпълнението на reduce. F11 натискам и това ни вкара веднага в първото изпълнение на нашата функция sum numbers. Забележете, акумулатора е 0. Защо? Защото ние сме казали, че началната стойност на акумулатора трябва да е 0. Затова това е 0. А текущата стойност е кое? Първият елемент, който е 20. Следователно, ние ще съберем 0 плюс 20, това, което ви казах, и ще натисна F11 и това, което ще стане, е, че ще се изпълни наново функцията. Само, че е сега. Оп, F11 и отново влиза. Този път вече акумулатора е 20, плюс следващото число 10. И сега като натисна F11 и ретърнваме, и след това става 30, плюс текущото число 5, ето го. Всеки път текущото число се променя. Първо е това, после това, после това се сменят. А акумулатора е това, което начислява общия сбор. И накрая, след изпълнението, като минем през всичките, ето 8 е последното, и стигаме вече до сумата, която сума е 73. Разбрахте ли на какъв принцип работи? Това е базовото използване. Сега, разбира се, това е най-така, може би, неприятният начин да го правите с отделна функция и така нататък. Можете спокойно да копирате, да си направите с една анонимна функция, която да я сложите ето тук. И понеже анонимна, няма нужда от име. И да я сложите директно вътре. Това е често срещан синтаксис. Работи. Нека да ви докажа, че работи. Ето 73. И разбира се, имате опция да го направите с още по-лесен начин, който е всъщност, нека да го закоментирам този и направо ще ви го покажа така. Let sum е равно на numbers.reduce, да използвате arrow функция, разбира се, в която вие ще приемете акумулатор. Аз само, че обичам акумулатора да го кръщам A, още по-съкратено, и current го кръщам Higgs. Higgs идвам ми идва на ум от хикс тия елемент. Хикс се едно замества всеки един от елементите. А ми идва от акумулатор. Не знам дали за вас това ще върши работа, на мен ми помага доста. И реално ние какво искаме? Да върнем А плюс хикс. Така работят arrow функциите и виждате колко много писане го заместихме с елементарен един ред. Разбира се, не трябва да забравяме втория аргумент, който е 0, който всъщност е втория аргумент на reduce, който подаваме, който е началната стойност на акумулатора. Това е много важно. Мисля, че ще проработи и така. Той ще се усети, че все пак JavaScript се усеща за тия неща, обаче за мен е добра практика винаги да давате началната стойност, да се знае от какво започва, а не да разчитате на някакви JavaScript магии отдолу. Окей, видяхме колко лесно може да си редуцираме и да намерим това нещо. Окей, нека да направим нещо друго.
сега намираме сумата. Хайде ще остава, това ще го махна за сега. Е, това ще остава, че е сумата. Find sum. Нека да намерим нещо друго. Да намерим average. Find average. Отново, този път ще използвам, ще оставя този синтаксис нарочно с function expression директно. Но този път ще използвам arrow функция, в която ще имаме акумулатор и current value, само че ще си го разпъна с block statement, в който искам нашата reduce функция. Я само да видим, това ли беше от презентацията, не би да избързвам. Така. Да, тези ги сега ще ги обясна. Добре, нека да намерим average. Как ще намерим average? Ами, като вземем акумулатора и вариант едно, да вземем резултата, да вземем сумата. Всъщност, ако вече сме сметнали сумата, е лесно. Можем да вземем сумата и да разделим, ето така, да кажем sum делено на numbers.length. Но да кажем, че още не сме обща сума, като разделим на броя елементи, които са броя на... Ще го намерим. Но да кажем, че сумата я нямаме и директно искаме да сметнем с един reduce. Така че, за да избегнем това делено на numbers.length, можем да се възползваме от нещо допълнително, което е всъщност, че ние вътре, освен че взимаме акумулатора, текущата стойност, ние можем да вземем и други неща. Можем да вземем, забележете, текущия индекс, ще окръста i, и можем освен това да вземем целия масив, референция към масива. Затова аз ще окръста RR или numbers, или сета RR, целия масив. И можем да ги вземем. Тези неща, всичките ни идват на готово от самия reduce метод, ще ни ги подаде. Де факто аз това, което мога да направя, как се смята average? Ами искаме да сметнем, да кажем, средната стойност на 1, 2, 3 и 4. Трябва да съберете 1 плюс... Ай, не така. Трябва да кажете 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 и цялото това делено на 4, защото са 4 на брой елемент. Тук също имаме скоба. Обаче, има и друг начин, по който може да го сметнете. Това малко математика в училище се връщаме. Можете да разкриете скобите и да стане 1 делено на 4, плюс 2 делено на 4, или плюс 2 четвърти, плюс 3 четвърти, както искате го казвайте, плюс 4 четвърти, което си е на практика единица. Но идеята е, че ние можем всеки един от елементите да го разделяме на 4 и да намерим сбора по този начин, което по-ни съвръзва с reduce функцията, защото можем да кажем, искам да ми върнеш текущата стойност, x, която е, да я разделиш на rr.length, виждате ли защо е удобно? Сега, може да кажа numbers.length, обаче по принцип е тъпо да използваме отвътре по референция да извикваме numbers, защото така или иначе работим върху него, така че аз предпочитам да си го взема от тук, по-правилно е, и да му взема на това е масива, върху който обработваме в момента, неговата дължина. По този начин разделяме първото число на броя елементи, след това този резултат го връщаме, цялото трябва да го съберем с акумулатора, това го забравих. Все пак, до сега сме натрупали някаква стойност и върху нея искаме да натрупаме и новото число. И това ще се сметне за всички. Така че това нещо ще проработи. Разбира се, мога да правя на един ред. Не е нужно на този етап да го правя, ще го става така. И нека да сметнем, да видим дали average ще се сметне правилно. То дори да ми го изкара, аз няма да съм сигурен. Трябва да го смятаме на ръка. 73 делено на... Колко са това? 5. 73. Айде. Делено на 5. 14,6. 1, 2, 3, 4, 5. Нещо не съм сметнал като хората. Де факто имаме 20 делено на 5, което е 4, плюс 10 делено на 5, плюс 5 делено на 5, плюс 30 делено на 5, плюс 8 делено на 5. Това би трябвало да го сметне. Хайде за някакъв за по-малко да го сметнем, за да видим защо така излиза. 25. Със сигурност 25 не е. Аха! Може би защото не съм дал. Я да видим. Да.
Окей. Okay. Ето, виждате ли защо трябва винаги да си слагате началната стойност? Защото стават аномалии. Този път 20 плюс 10 плюс 5 делено на 3 би трябвало да е точно това. Да, и сега можем, можем да върнем тези числа. Най-вероятно това ще е вярно. Това беше моя грешка. Ето 14,6. Мисля, че този път го сметнах правилно. Сметнах ли го правилно? 35 или... 73 делено на 5. 14,6. Супер! Сметнахме го. Ето ви как можете да сметнете average много лесно с, с помощта на reduce функция. Разбира се, reduce функцията не се ограничава само до това, ами до много повече неща. Можете да кажем, нека да ви е само в презентацията, имаше ли друг... тук е малко по-различно решението. Мисля, че няма нужда от допълнителен if. Чисто математически успяхме да го хакнем. Нека намерим нещо друго, да видим друг use case, който имаме за reduce. Например, нека да си направим филтър. Примерно, искаме да филтрираме всички нечетни числа. Обаче да го направим не с филтър, което вече знаем как да го правим. И, между другото, няма нужда да използвате reduce, когато може да използвате филтър. Просто в момента за целите на демонстрация искам да ви покажа как може да заместим седно филтър с помощта на reduce. Така че ще кажа let odd numbers е равно... numbers е равно на numbers.reduce. Разбира се, ще си започнем с нашия акумулатор, с хикс. Някаква логика и забележете, стартовата ми стойност ще бъде масив. Напълно окей. Okay. В случая до сега работихме само с числа. Напълно окей, okay, стартовата ви стойност да е масив. Между другото, може да е обект, може да е каквото си искате, може да е стартовата стойност на reduce. И това ще е и резултата в някакъв смисъл. Така че нашия акумулатор ще представлява масив. И аз просто ще кажа, if хикс процент 2 е равно на 0, значи тогава имаме четно число. И мога да кажа... мога да кажа return хикс. Интересно ми е, обаче, ако не ретърна нищо, ще напълни ли undefined. Нека да видим. Сега ще го измислим. Глупости. Съжалявам. Малко главата ми е спряла в момента. Не това трябваше да направим, а трябваше просто да кажа a.push и да пушнем в този масив хикс. И това е само в случай, че това е четно число. И накрая при всички положения ретърнваме a. Разбирате ли? Тук вече се възползваме от този масив, ние взимаме и му добавяме в него нов елемент и връщаме този масив, който масив ще се подаде на следващата функция. Хайде да го видим това нещо. Не бяха ли нечестни? Нечестни. Even numbers, значи. Но както и да е. Ето ги. Четните числа работят. 20, 10, 30, 8. Виждаме, че имаше 5. Той е само 5. Но го е филтрирал. И на практика ние симулирахме работа на филтъра. И по същия начин може да го направите с map. И разбира се, от тук насетне лимита са ви... Небето е лимита. Може да правите страшно много reduce. Има супер странни функционални техники, които по-нататък... Те са доста сложни, някои от тях. Така че няма да бързам да ви ги показвам. Но поне в основните си... В случай Reduce може да свикнете да го използвате. Изключително полезна техника е. Много е powerful, така че със сигурност е добре да научите. Ами, стига толкова. Само да видя от презентацията пропуснал ли съм нещо. Мисля, че всичко, което имаше нужда, поне като основа ви го казах, мисля, че това ще е достатъчно като упражнение. Надявам се го разбрахте. Ако имахте проблем с разбирането на това видео, по-скоро ми се струва, че може би сте пропуснали map и filter, да не ги разберете тях. Опитайте се да ги разберете първо тях и тогава елате на reduce, защото reduce е, как да кажа, следващото стъпало. Една идея по-сложно. Тук имаме повечко аргументи
имаме съответно и повече аргументи на самия Reduce, който приема допълнителна стойност, която е началната стойност на акумулатора. Концепцията на идея е по-сложна, принципът е подобен. Отново имаме метод, който приема функция, която функция ще бъде изпълнена за всеки един от елементите. Ако искате, даже последно мога да я пусна, за да видите. Ето, първото използване на Reduce функцията ще бъде, когато акумулатора е празен масив, защото това му е стартовото състояние, и Higgs ще бъде равна 20. Съответно, ние проверяваме 20 четно ли е, то е четно, и бутаме в масива, бутаме 20 и връщаме целия масив. Сега, масива ни представлява масив с един елемент 20. Проверяваме следващото число, което е 10, дали е, бутаме го него, и при следващата итерация имаме масив, акумулатора ни представлява масив от 20 и от 10. Сега, следващото е 5, ето, Higgs е равна 5, и сега if-а ще бъде прескочен и ато продължава да си е просто 20 и 10. И ние го връщаме и при следващата влизане, в следващото влизане, акумулатора отново си остава с 20 и с 10. По този начин пропуснахме нечетното число. И разбира се, така до края. Мисля, че разбрахте идеята. Ако имате въпроси, пишете ми, с радост ще ги отговоря. Мисля, че като за основно започване работа с JavaScript като цяло е напълно достатъчно. Разбира се, има по-нататък още нови и интересни начини, по които може да използваме Reduce. Лека вечер пожелавам на всички. Пишете ми, ако имате предложения, забележки и всичко. Ще се радвам да направя това, което е полезно за вас. Успех на всички и до скоро!